на учителите, на родителите и от името на Съюза на българите дошли. Благодарим ви, че уважихте с присъствието си нашия празник, защото откриваме първата учебна година на най-младото българско училище в Кипър. Особено сме развълнувани от факта, че в педиатрика е включен изкрит Никола Макаров, потомък на патрона на нашето училище. В България училището беше въведено самостоятелно от март тази година. Имам честа и удоволствието да ви представя училищния ръководител, официално да представя училищния ръководител на училище Никола Макаров, госпожа Иванка Мазурова, чието ръководство училището от 15 септември тази година ще започне да функционира като самостоятелно училище. Трябва да изнесат, може би, толкова минути. Може да се усилят от кафедра. Патрон на училището. Вторият повод е приключването на учебната година и раздаването на свидетелства на учениците. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί μαθητές, αγαπητοί γονείς, εξοχότατε κύριε Υπουργέ, εξοχότατε κύριε Πρέσβη, καλωσορίσατε στην ορτή του σχολείου μας. Σήμερα έχουμε δύο αφορμές για τις οποίες θέλουμε να εκφράσουμε την ευχαρίστησή μας που βρίσκεστε ανάμεσά μας. Η πρώτη αφορμή είναι το άνοιγμα του μνημείου του Νικόλα Βατζάροφ, του Βούλγαρου ποιητή, όνομα το οποίο φέρει το σχολείο μας, και η δεύτερη αφορμή η ολοκλήρωση. Министър на външните работи на Република България. Στην αρχή θέλω να παρουσιάσω τους ψυχολόγους της Βιβλιοθήκης της Βουλγαρίας Σοφίας. Никос Хаджипетро, председател на Асоциацията на кипърците, завършили в България. Ира Папагеоргиева, председател на Съюза на българите в Кипър. А също така и членове на официалната делегация. За нас е чест и удоволствие, че сред тях присъства и племенникът на поета Никола Вапцаров. Да ви представя и негово превъзходителство, посланникът на Република България в Кипър, господин Христо Георгиев. Както вече споменахме, българското училище е създадено точно преди една година. Създадено от трудолюбиви българи от Никозия. Също така
така с подкрепата и съдействието на Съюза на българите в Кипър, който по-настоящем е бенефициент на училището. Няколко думи от мен само. Първо искам да кажа, че наистина без преувеличение казвам, че за мен е чест да бъда днес сред вас. И то на един такъв чудесен ден, в който малчуганите ще получат своите свидетелства. Наистина българската общност тук в Кипър е сплотена, организирана, работи много и не е случайно, че вече имаме 8 училища. И може би 8-то е едно от най-добрите, както така чувам отзивите, които споделят колегите с мен. Важно е наистина да поддържаме много тясна тази връзка между България и вас. И тя спомага наистина много за развиването на отношенията между България и Кипър. Тук е ролята да споменем и на асоциацията на кипърците, завършени в България. Мисля, че те самите също полагат много усилия връзките между двата народа да се развиват, да укрепват, а с това да се развиват и икономическите, търговските връзки. Едни отношения, които наистина са възходящи в последните години и никак не е случайно, че аз самия съм тук сега в Никозия и утре ще имам поредица срещи на най-високо равнище. Искам да кажа, че ние, разбира се, следим много внимателно за проблемите на българските общности в чужбина и се радваме, че тук в Кипър, особено българската общност е не само голяма, но много активна. Тя има своето присъствие и в културния живот, и в обществения и политическия живот. Разбрах, че има български представители, които са в общинските съвети на някои градове тук в Кипър. Идвайки насам се шегувах с господин посланника, дали да не пожелая на следващите европейски избори евродепутат от България да има, така както стана в Гърция. Но истината е, че в това отношение българската общност тук в Кипър наистина е една от общностите, които не създават проблеми. Напротив, те участват активно, работят активно, координират се с местните националните власти и това е повод наистина да ви поздравя за това, което правите тук. Скъпи гости, първо искам да благодаря за това, че ни приехте толкова мило тук сред вас днеска. Бих могъл даже да спекулирам, че посрещането, вашето топло посрещане е било много по-топло и сърдечно, отколкото това, което Никола Вапцаров, истински Никола Вапцаров е получил на времето, когато е идвал в Кипър. Но не се и съмнявам също така, че той би дал всичко, за да може днес да дойде, да бъде тук сред вас и да види всъщност тази признателност, която вие оказвате към него и неговото дело. Защото вие сте тях, бъдещите хора, за които Вапцаров пише. Вие сте тези, които носите факела на българщината и чрез вас, чрез вашите деца и чрез вашето дело тук и непрестанния ви труд и възобновяване на българския дух, вие правите именно това, че делото на Вапцаров, делото на Левски, делото на Ботев остават да живеят вечно. И те остават чрез вас. Както самият Вапцаров пише в стихотворението си Ботев,
когато карат лирическия герой да напише стихотворение за Ботев и той изпада в недоумение как точно да опише този човек и той казва: когато твоя събрат падне на земята и ти го дигнеш и го гледаш в очите му, ето това е Ботев. Именно това е тайната на българския дух, да сме заедно, да се подкрепяме, да бъдем единни. Ти явися нам благословен гряди во имя Господне. О Господи, явися нам благословен гряди во имя Господне. О Господи, явися нам благословен гради во имя Господне. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Яко святи си Боже наш и Тебе славу восилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, и не и присне во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Вонме мир се и Духови Твоему, премудрост прости, услышим Святаго Евангелия, мир всем. От Иоанна, Святаго Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време стигаше в капалнята и раздвижваше водата, и който влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Те за православния български народ, за правителството, за христолюбивото наше воинство на Господа, да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода, чрез силата, действието и стизането на Светия Дух на Господа, да се помолим. Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа, да се помолим. Господи, помилуй, за да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила на Господа, да се помолим. Господи. Мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Носиш име свято, носиш, ти сме годи с това. Мъдрост и внуком си здравни, славим нашата страна. Носиш име свято, носиш, ти сме годи с това. Български потомци славни, славим нашата страна. Нека мъжно да запеем за теб училище с любов. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Силвия Апостолова. Алекс Петров. Георги Смилтядов. Дани Тодоров. Даниела Немцова. Емине Байрактарова.